Гледай ги, гледай ги. Браво, браво! Него! Бабето, ти си много добър, бе! Без да се случи никога. Ма стига подскача от тук натам, застани на мукета и танцувай там. Не, колко е добър. Това му идва отвътре. Да. Все едно рело гледа. Баба, Ради. Ради е това. Не, там нямаш работа, ти на... Не координира движението. Чакай, бе. Това е Ради. Не, там, ти си голям и да скачаш там. Маска, айде. Браво, бе! Двата гили, гледай. Този оператор, взяпа, гледай.